Listen to the story. Left a good job in the city, working for the man every night and day, and I never 1 minute of sleep, worried about the way that things might have been. Big wheel keep on turning, primary keep on burning, and we're rolling, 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 rolling on the river. Plates of Memphis, like a lot of Jane down in New Orleans, but I never saw all the good side of the city. Didn't I hitch the ride on the riverboat queen? Big wheel keep on turning, primary keep on burning, and we're rolling, rolling, rolling on the river. Say rolling, rolling, rolling on the river. The river. Понеже ако отида там, няма да има видимост от тази страна и обратното, ще викнем младоженците ето тук. Заповядайте и комата.
Значи, защото тук смятам, че ще има най-голяма видимост от всякъде, който все пак не вижда, ще наднича от някъде. Така, сега, последните години този ритуал е напълно излишен. Нали? Защото абсолютно всички знаем кой командва вкъщи, обаче пак мъжете се правят неинтересни. Сега, да, заповядай, дръж за малко. Елате вие тук двамата, за да мога да ви виждате, елате и до мен. Добре, може и срещу мен да дадеш. Така, след че този хол тук е с двоен минути. Така, искам да се обърнете с гръб един към друг. Да, тя може горе ти и долу, защото ти си по-висок. Точно така. Момчета, колко пъти ще ви кажа, че се казва скуба не, а не скуба. Това като ми вика, къде си тръгнал с тия клефари? Не са клефари, а са клефари. След малко, към 12 часа ще минем на другия диалект. Ще притесняйте. Ще ви покажа как се сменя словореда. Как се вика, мен ми се не спи. Така, искам да си вдигнете ръцете горе, комата ще сложи питката. А ти си я застъпил, не е често. Отстъпи. А ти си развързал. Ръцете горе. Така, искам да сложиш върху тяхните ръце питката много равномерно, по света можеш да стигнеш. Изчакайте, първо ще държат, няма да чупат. Сложи я върху ръцете, няма да чупат, аз не разрешавам още. Чакайте, просто... Скъпо семейство, просто не чупете, просто поемете питката и я дръжте. Хванете хубаво, искам хубав захват. Точно така. Сега, който чупи по-голямо парче, ще командва вкъщи. Той вече го е изял между другото. Ма нищо, ние да го четеме. 1, 2, 3! Между другото се случи нещо, което си го знаем. Колегата с кубанието му дойде да му каже няколко такива правилни изрази, съм, че говори на книжовен език. Браво! Чуват тиша командва с баце. Това е положението. На здраве на всички. А точно след 10 минути ще ви кажа нещо, до тогава да потанцуваме.